Още нещо. Подгответе се в чужбина да не сте приятно дошли, въпреки това да ви посрещат с едни лицемерни усмивки, тъй като вече сте предоставили достъп до парите си и спокойно ще ви ги дърпат. Подгответе се, че на челото ви пише думата чужденец като присъда, като човек втора ръка и много хора не са отворени, дори и да имат нужда за собствената си икономика дадена държава, от работници от чужбина поради недостиг. Подгответе се на всичкото това, дори на агресия, на крещене, на неуважение. Аз не мисля, че който и да е нещо повече или по-малко от някой друг. Имаше дори нещо такова, като всички сме равни, независимо от цвят на кожата, религия, националност. Но не всички като нас на Балканите са отворени към други националности. Не всички имат този менталитет и това мислене.